Агнешка дроб чорба с гъби. Вкусна рецепта за вас. В студена вода се слага бял и черен агнешки дроб и се варят 15 минути. След това се нарязват на дребни парченца. Нарязва се повечко пресен лук. Освен пресния лук се нарязват и гъби. Трябва да се нарежат и моркови на купчета. Всички зеленчуци се слагат в бульона от варенето на дроба. Слагат се и нарязаните дреболии. Така супата се вари около 10 минути, след което се слага малко ориз. Изчакваме ориза да се свари и подправяме с джоджен и с смян черен пипер, като посоляваме. Прави се застройка с 2 жълтъка и няколко супени лъжици кисело мляко. Разбивам добре жълтъците и киселото мляко и сипвам от горещия бульон. Застройката връщам в горещия бульон. Супата не се вари повече и се поднася гореща. Добър апетит!